Времето дойде. Молитвата става реалност. Когато сте викали, плакали, чакали, Бог ви е подготвил да встъпите в получения дар. Трябва да сме готови. Ответственост. Всяка сълза има глас, има вик. Всяка сълза говори за отговор. Сълзата е чиста, прозрачна и носи нашето вътрешно аз. Вие искате врата, Бог ще ви даде цял път. Искате облегчение, Бог ви дава пълна победа. Вие искате отговор, Бог ви дава свидетелство, което ще засегне поколения. Да получиш благословение е едно, да го задържиш е друго. Нужна е подготовка. Бог укрепява сърцето, формира вярата. Очакването не е наказание, а тренировка. Каквото е написал Бог, никой не може да ти вземе. Най-трудният момент е преди да стъпи победата. Всяка лъжа се руши на земята, но аз няма да се дам, защото аз чаках Бога и моята победа е близка. Няма да се дам, защото Бог действа. Много искат благословения, но не знаят как да се доверят. Трябва да се благодарите на Божието време и Божия план за вас. Бог е нашия Създател и винаги мисли за нашето добро. Да благодариме, да не буждаеме, да бъдем в пространството, където сме защитени. Амин.